Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Human Fall Flat. Това е някаква нова игра, която излезе преди 2 дена. И както виждате в момента мога даже да си боядисам геройчето. Нямам идея какво по-точно трябва да правим в играта. Знам само, че беше подобна на една, която снимах преди време. Именно Gang Beast, мисля, че се казваш играта. Така, бе, да се боядисаме целите в жилото, нека бъдем изроди. Или, я, чекате. Сте простоти. Clear. Абе, нищо няма да сейвам, просто нека си играме така. Та, сега ще видите играта. Започваме. То директно ни пускато така и така трябва да ми даме нива. Освен това искам да ви напомня, че тази вечер от не знам колко часа ще има субстрим, който иска може да дойде. Така, хващаме този предмет и време е да го изхвърлиме. Ох, чакайте, ще се спъна. Ох, не. Упси. Леко паднах аз. Така, ставай. Ставай. Мога да скачам. Готиното е, че е много трудно. What? Какво беше това? What? Да. Давай, Сезам! Отвори се. Това трябва да го взема със себе си. Я чакайте, ще го взема. О, това е за видеото, добре. Отвори. First person, че нещо няма ли да има? Чувствам се като зомби. Чето са тук пак има видео. Къде ще бъде това видео? Охо! Как? Оооо, това е готино! Оя! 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 Така. Оооо! Оооо, да! Това е кул! А! Тос пък! Хурей! Как подскача като... Айде навънка! Оу ея! Падаме на другото ниво, нали? Да. Пляс. Така. Сега... Мисля, че вече... Играеме първото ниво, което не е туториал. И веднага започваме с трудностите. Моля се катериме. Не, не мога се катерим. Добре. Всъщност, защо пак да не можем от тука? Чакайте, това може би ще го мога да го преместа. Ооо, аз съм джиниъс, о да! Така. Сезам, отвори се! О да. Сега трябва малко пауър тука. Да издърпаме той. Опа, чакайте, ще се спъна. О, фак, падна още едно такова. Дърпай. Давай, мен. Ох, не! В гъза. Леко. Така минаваме нататък.
Добре, досещам се какво трябва да направя. Дърпаме, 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 дърпаме. О, fuck my life. Сутове ли се качим? Уау! Не, не! Добре, качихме се. Време да путаме. О, изпадни бе! Е, не мога да го бутна напълно, добре. Какво такова? Сега. Добре. Това нещо трябва да го добутам до там, така че да мога и път да си направя. What? Добре. Тръгни! Тръгни! О, фак, хора. Нагоре! А, фак. А, what? Как бе, хванах се. Сигурен съм, че се хванах. Чакайте, аз бъркам копчетата. Леко ще го дръпнеме. Стоп. Та пейка не моли, нещо ли обърна? Омага. Добре, момент. Играта е интересна като цяло. Изисква и мислене. Така. За тази работа сега, според мене, ще трябва да си хвана и тази печица. Е, стигаме, сериозно ли не мога да я дръпна? А, мога. Ох, ама. Врат, много е тежка! Аре бе! Не! Момент. Така. И сега трябва лекичко... О, да! Хо-хо! Направихме го! Нататъка! Изи пизи, лемон сквизи! Добре, да ме сега какво ни очаква. Оу май гад! Изходът е чак там. Това нещо моля го взема зеленкото? А, не. Не мога. Тебе ще трябва да дръпна, брат. Оу, той е закъсал. Е, сега какво правим? Това не може да го разкопча по някакъв начин. Момента не се изтърбуша. Ааа, фак. Тук се стана трудна работа. Добре, то с... парцала колко домъкна. Ако направя... Момент. Айде бе.
Добре, ако струпам тия вукуци на едно място, няма ли да стане да се кача? Това малко чити, обаче аз друг начин не виждам. Чакайте. Ще се опитаме така да го направим. Пък да видиме. Аре, брат. Не бе. Какво ни двете неща? Ха. Бутни го сега. Аре, бе. Врат. Добре. Още малко букуци да струпам тук и... Или по-скоро само трябва да ги разкарам тез от пътя. И ще мога да го дръпна. Дали? Я. Ага. Те са заклещени обаче. Това няма начин да го мръдна. Ей. Чакайте тогава. Продължаваме с другия план. Пък да видим какво ще направим. Значи, плана да успее ми е нулев, просто предчувствам го. Нищо няма да направя. Така, напърхме някаква скаличка. От тук ако скочиме. Ха! Пълен ужас! Чувствам се лайка зомби. Сега ни трябва още едно такова. Я да има сега. Оу, да! Аре де! О май гад! What the fuck? Хора, качих се! Вау! Това беше... най-якото нещо ever. О, yeah! Направихме го! Yes! И така, хора, това ще бъде всичко това видео. Ако искате да направя поредица на играта, знаете какво трябва да направите именно като GTA 500, някъде, ако събере клипа, правя поредица на играта, за да знам, че поне на 500 човека им харесва това със сигурност. Да, знам, че не е кой знае колко и че може би ще съберем много повече, но не искам много, просто искам да видя, че играта се харесва. Освен това, можете да си оставите мнението като коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!